Що става, хора? Аз съм Боршица. Продължавам да игра на мапа на Venom 961. Това мисля, че е третия епизод. Сега да изчакаме да зареди и да започваме играта. Да си продължим да играта. Явим сега какво имаме сега тук. Да, какво трябваше да правя? О, шит, зомби. Мага, там има зомби. Какво прави това зомби там, бе? Я да мана с тия зомбите, защото ма нервят. Опа, ре, изчезна, хаха. Кока ли, за какво мисля, то няма животни. Сега. Събера малко камък. Охо, мържолки, мържолки. Да, сега да говоря нещо, какво да говоря. Смятам първо, ето как съм се направил тук някакви. Направил съм проходи за сега, до тук, натама, там са животните между другото. Ето тук са животните. Но сега ще продължа да събирам камъни, защото ще ми потребват камъни. Ще събирам докато съм се щупи кирка. Да, тя между другото след малко се щупи. Аз имам всичко, ще си направя каменна. Поне вече знам, че тук имам камъни. И съм си направил пътека да дойда до тук. Което е добре. Да. Мисля, че ще качвам клиповете в YouTube тогава в VBOX, защото YouTube ги, не знам, събира повече място. В смисъл, колкото и да са големи клиповете, ги взима, а пък VBOX има много ограничения, което ме нерви. Ето. Как се щупи тъпата кирка, сега вървя към... Къде да хода? Ара към къщата. Хоп, хоп. Гледам да не падна. Там отгоре какво има. Я да видим тук отдолу сега. Какво се направя? Имам 55 камък, се направя на печка. Не бе, мадафака. Да, се правя на печка. То фурна, защото... Да, какво се направя? Това ще го пикнеме. О, шет, какво го правих? Тук трябва две. Само, че това не се пеква. Той това май не се пеква. Май това се пеква. Аре, всичко ще го... Оле-ле! Поръчките свърших. Това им пък сложа дърво. Супер. Добре, нека се оправят. През това време ще хода да събирам кал. Защото... О, шит, за малко да падна. Това е малко гадничко. Ама все пак това е мапа. Защото мога пане се прибиеш долу. И да загинеш. Да. Това няма никакъв смисъл. Дърво още едно ми е пораснало. Това е... Супер.
Я да го мана. Тиридит. Там горе не достигам. Сега ще достигна. Аре, бе, чупи се, бе. Аре, там пак догоре не ми трябва. Сега. И че, тук ще събера малко. Да, се свърди. Шегувам се. Колко е това, бе? 58, добре. Гледай се. Добре, това сега... Какво да го направя? 58. Ще направя 64 и ще хода до там да събирам дървета, както виждам има. Перфектно, сега тръгвам вече към... Ето към ето там. Ще направя пътечката. Оп, свърших тия. Аре, бе, това колко стане, бе? Оп, пристигнахме. Сега това тук. Тук сега ще правя стълба. Аре, бе, what the fuck? Така. Хоп. Сега тук. Това е добре. О, шит. О, зомби. Ти копеле. О, вижте тук какво имаме. Леле, броня. Супер. Вижте тия глупости тук, бе. Тук дърво. Пусти. Колко смешно. Сега. Сега си взема с торча, защото... Добре, то сега тук са само зомбита. И това какво е? Аре, няма го чупа. Тук. Май ще се връщам в къщата. Защото почна се стъмнява. Няма да ям, ще стоя така, защото там надолу трябва да стигне до там някак. Трябва да измисля някак да стигна. Добре, сега влизам си в къщата и заспивам. Само че забравих, че там имах
Я да взема сега паржолите. Да си сложа тази бронята тук. Това... Имам 3 диаманта. Добре. Добре. О, забравя да направя кирка. Хоп. Ще се направя диамантена кирка. Защото без това мисля, че някакво друго да ги правя тия диаманти. Затова ще бъдат на кирка. Олеле, тук съм изпуснал нещо важно. До което няма да се довера. Не искам да рискувам да скачам, затова тям да посъбера още малко кал. Тук това ще го сложа, защото мога да падна и усещам, че ще падна в най-скоро време. И всяко случай, що не сложих от тази пясък, ето що. Ето гледайте. Не, тук ще сложа. Цък, айде. И тя пада и отива на майната си. Затова не сложих от тази, защото ще паднете и ви заедно с нея. Омага! 64 торча, това е добре, вече няма да се стискам за торчовете. Кофа. Добре. Аре бе, мадафака, добре да. Дърво, меч, кирка. Добре и добре. Добре, такива малко торчове, айтеми. Добре, що ми има? Там ме интересува какво има обаче. Сега ще събирам малко такова. Дай, що да не го събера това всичкото. Не знам за какво ми беше сложил тия диамантите. Само че Веном какво да направи пич. Направи ги на кирка. Мага за малко. Тук спокойно може да си паднете като пичове, защото така Веном го е направил да вас заблуди. Да, и ме ще ме заблуди, това се усеща. И тук ще го направя така, защото ще падна. Добре. Тогава това ще го махнем. Сега... Какво трябва да направя? Трябва да има нещо. Мага, паднах! Това е кофтито на мапа. Ще паднеш ли и загиваш? What the fuck? Паднах. Сега нямам нищо. И защо паднах? Защото съм кретен, затова паднах. Сега ми отиде на майната си и кирки и всичко. Шит, вече е много яко си. И всичко. Шит, вече е много яко си.